ми корейска хланаца с ництопи. Това нещо е много хубаво. Това е най-лютото от всички. Да. Това всичко е корейска хлана, само тези двамата са... Това е в абонеста, това е букибан. Да. А това не знам какво не сме опитвали до сега. 2000 години сме го опитали. Ми да започваме? Да, аре. Ай, първо с това дето ние го опитахме. Не е толкова гадно, колко си мисля. Не е зле. Има вкус на пиле и лимон. Сега и това. Да, но това са хубави. Малко е по-люто от тази соса. Да. А кой на повече? Време е за чипса. Чипса е перфектен. Да. Да бъда честна. Най-много дето ми хареса е ето това. На мен най-много ми хареса ето това. Разбира се, нон-стопа. Защото той не е скъпото, аз обичам нещо неща. Защото скъпите са по-хубави. Да. Затова ги слагат много по-така. Сега си започваме и после... На мен, я да видя кой повече. Аз съм малко повече. Много е вкусно. Да. До всички неща 10 лева. Супер ефтино. Да. А тук най-скъпото е ето това, защото е най-хубавото. И това беше всичко от нас. Чао! Чао, час 2!